Акция срещу нелегалната миграция тече в цялата страна. Вчера за пореден път се стигна до инцидент след гонка между полицията и трафикантите на хора. Още за случая, обобщението по темата и всичко, което научиха колегите ни, да видим сега. Рано сутринта такси се движи по околовръстното шосе на София. След Драгалевци екип на полицията го спира. Това разказа шофьорът пред Нова, като помоли да не показваме лицето му. Карайки по околовръстното, видях, че полицаите спират така в далечината, още видях светлините, че спират коли. В началото помислих, че е за проверка. И докато намалям, последва някакъв страхотен удар отзад. Ударът е от миниван. Колата с мигрантите била преследвана от служителите на реда в продължение на километри преди да блъсне таксито в София. От полицията не дадоха информация откъде и кога е започнало преследването. Веднага са предприети заградителни мероприятия, където като на входа на София при опит същия да бъде спрян, той не се подчинява, ускорява движението си посока околовръстен път. Пътят на минивана обаче спира малко след като подминава кръговото на Драгалевци в посока Бояна. При опит да бъде спряна от полицията, колата се врязва в таксито. Хубавото е, нали, че се разминахме без жертви, защото полицая пък беше отпреде, който ми даваше сигнал за да спра. Той нямаше спирачен път, той спря директно в мен. На място идват екипи на полицията и линейки, а колата се оказва пълна с мигранти. На място са установени 17 мигранти. Повечето бяха в тежко състояние и бяха откарани с линейки. Бяха ранени ли? Да. От удара ли според вас? От удара, да. Много тежък удар. Просто късмет. Късмет, че няма жертви. 18-годишният шофьор на минивана е задържан без книжка. Той е българин, който е познат на полицията. Гонка с мигранти имаше и в Бургас. Рано сутринта отново миниван не спира на стоп-палка на униформените. Притиснат от полицаите, шофьорът спира до езерото Вая. Мигрантите се разбягват в различни посоки, а петима от тях затъват в тръстиката на езерото. Оплашени, премръзнали, защото бяха до кръста в водата, в тинята. Открити са 10 мигранти, представящи се като сирийци. Собственикът на автомобила също е сирийски гражданин. И така, пореден случай, за пореден път правим анализ на всичко до момента случило се по темата мигранти и трафик на мигранти, заедно с моите гости, професор Владимир Чуков и Филип Гунев, който пък е бивш заместник министър на вътрешните работи. Господа, здравейте! Здравейте, благодаря. Това си разменихме като реплики в малкото време, с което разполагахме преди да влезем в ефир, че за пореден път сте тук при мен. За пореден път ще говорим за трафикиране на мигранти, за инциденти, за гонки. Какво се случва и постоянно си говорим в телевизионните студия за това какви мерки трябва да се предприемат. Набелязват се от вас хората, които сте наблюдатели на тези процеси, експерти в тази област. Върши ли се изобщо някаква работа? Защо не успяваме? Толкова ли е висок и голям наплива? Паралелно, освен в нашата страна, с продуцента ни сега говорихме, че се извършва и акция в Турция за мигрантите и за трафикирането им. Заповядайте, господин Гунев. И напливът е огромен. Статистиката за цяла Европа до момента за първите 8 месеца е, че почти е сравнимо с вълната от 2016-та. Значи в Европа за първите 8 месеца има 250 хиляди заловени мигранти, но забележете, че има над 800 хиляди вече подадени молби за бежанци. Тоест до края на годината ще минат над милион, което вече е сравнимо с 2015-16 година, голямата криза. В същото време и това влиза от всякъде, не само през България или Гърция. Най-големият поток тази година, 100% увеличение през Италия. Но в същото време в България това, което поне министърът така, ако трябва да се съди по неговите думи вчера и онзи ден, наистина наплива е сериозен. Тези над 150 хиляди, които са предотвратени опити, така наречени, са най-високото, което някога е имало в България. И тук, професор Чуков, давам думата и на вас. Тогава в каква посока трябва да работим? На наднационално ниво, т.е. дипломатическо, с другите държави, откъдето влизат мигранти през нашата граница? Или има какво още да отработваме и да поправяме тук у нас на национално ниво по отношение на акции, мерки, вижте, сигурност по граничните ни райони? Не, сме говорили какво трябва да се направи и как трябва да се направи. Да, има резултат, няма напротив. Ситуацията, наистина, картината е, според мен, всяка година се влошава. Ето, допълнение това, което каза колегата.
Първо, вие имате в момента раздвижване на огромни мигрантски потоци, буквално последните седмици от Сирия. В Сирия в момента става едно преразпределение на териториите и това, което много силно ме впечатли, буквално всеки ден на територията на Ливан минават стотици млади сирийци. Ливан е една от точките за прикосяване към Кипър, след това към Гърция и така нататък. От другата страна, от Сахел, от африканска гледна точка, вие видяхте в Европейски съюз се опита да направи същото като с Турция, с Кайси Саид. Там видяхме фон дер Лайен, Джорджа Мелони и нашия човек Марк Рюте отидаха и дадаха 90... Оценявам така намигването ви за нашия човек Марк Рюте. Само да кажем на нашите зрители всъщност, че Нидерландия ни стопира за Шенген по темата за мигрантите. Ето, това беше Марк Рюте, който коментираше въпроса. Пак ви казвам, тук може... Значи цифрите са ясни. Цифрите са убийствени. Просто те са убийствени и наистина ние доближаваме до 2015-16. Казвам нашия човек. Защо? Защото но тук на ухото ни се появи като обица Шенген. Тези хора не само, че ни създават проблеми на нас в България. Нали, виждате, това са убити полицаи, това са разходи, това са... В момента, в който тези хора стъпат в съответната държава, те просто обръщат вътрешно-политическата ситуация. Една Австрия. Сега, Австрия кога се присъедини към нашия блок? Антибългарски блок. Когато управляваха социал-демократите, лично аз съм писал стати, последният кмет социал-демократ на Виена слагаше в постъпите на Виена билбордове, в който пишеше извадки от Корана. И те, когато го питаха, за какво слагаш тия неща, той вика, за да могат да се запознаят хората, туристите, с ислямската култура. Дойдоха 2015-16 година голямата екскурзия и от тогава са само десни на власт. Партията на свободата. След това каза Марк Рюте. Говорили сме тук в вашето студио с Герд Вилдер. Отвратителен ксенофоб. Какъв е извода от това, което ни казвате? Ще ви кажа. Лично моето мнение е следната. Ние, за да се пребоим с тази ограда, ние трябва да сложим отношенията си на плоскостта на двустранните отношения. Тоест, качваме се на наднационално ниво за решаване Вижте, на този проблем. Всичките европейски институции ни подкрепят. Ето, ако щете, Европейската комисия, парламента, Съвета на Европейския съюз нееднократно гласуваха в наша полза. Само, че тези две държави много плътно държат ветото. Добре. Ще говорим днес за Шенген. Не искам да... Те са взаимно свързани тези теми. Разбира се, че е хубаво да направите коментар. Връщам обаче на темата с мигрантите и с това какво трябва да направим ние, въпреки че професор Чуков ме репликира и е прав, защото ние винаги в такива инциденти, които отразяваме и ви каним, коментираме именно какви трябва да са мерките. Но да продължим мисълта на професор Чуков по отношение на тази комуникация между държавите за разрешаване на този проблем. Там ли е разковничето, господин Гунев, според вас? Или трябва още малко нещо тук да направим в погранични райони и така нататък? И борбата с трафикантите, не знам. Да, вижте, охраната, особено на морските граници, е почти невъзможна в сегашното състояние на международното право, където международното морско право, където всяка една лодка, която бъде пресрещната близо до брега, трябва да бъде по някакъв начин прият. Това, което те се опитаха да направят с Тунис, да могат да близо до брега и да връщат там мигранти, нали, е подобно на това, което беше опита за някакво споразумение с Турция, да могат да бъдат връщани в Турция, преди те да имат възможност да кандидатстват за убежище. Тези опити, така да се изгради някакъв буфер около Европа, е обект единствено на една търговия, където на Тунис поискаха 1 милиард или нещо. Те поискаха 1,6 милиарда, да. Те им дадаха 900 милиона. Да, 900 милиона. Турция, както знаете, там сумите бяха още повече милиарди. Дали Европа ще успее да си купи едно такова миграционно спокойствие, се съмнявам, тъй като има твърде много страни. В момента се приема един нов регламент против инструментализацията, се казва, на миграцията. Тоест, те искат да приемат извънредни правила, които да позволят, ако някоя съседна държава реши да ти прати мигранти, за да могат да изнудва по някакъв начин, това така. Да стопира ред европейски директиви и да ги променя, за да не са задължени, нали, ако някой иска действително да те атакува с мигранти, ти да можеш да все пак да имаш някакви други правила, да не си задължен, нали, веднага да
им даваш убежище, да разгледаш техните молби. Но според мен въпросът е глобален. В Америка, между другото, последните седмици и месеци ситуацията е подобна с тази на Европа. Хиляди мигранти икономически идват и търсят възможност да кандидатстват за убежище. Този международен режим, който позволява на икономическите мигранти да използват възможността да кандидатстват за убежище, от една страна подкопава на истинските бежанци възможността, тъй като ги се смесват едни потоци, но тя изцяло разгражда въобще смисъла на и първоначалната идея на системата за убежище. И ние сме поставени под една така ситуация, където стотици хиляди икономически мигранти трябва да ги изхранваш продължение на месеци, на години, да им скъпо струваш ти дела, да гледаш, разглеждаш мобите за система. Това също казвате, ресурс, който трябва да се накрая, и накрая се стига до там, че Европа има всяка година по 4-500 хиляди издадени решения те икономически мигранти да бъдат връщани. Но абсолютна невъзможност. Да, едва 20, между 20 и 30% се реално, връщат наистина от тези икономически мигранти. Могат да ги върнат, защото те има издадено решение, но той почва да се крие. Не се връща. Мене попитате британския случай. Казвате, дори тези 20% са много. Не, има, това са реално вързаните, връщаните са около 80 хиляди, но в същото време имаме над 4-500 хиляди всяка година се издава. Тоест от тези милион, които ви казах, близо така наречени бежанци, които идват и кандидатстват, повече от половината са икономически мигранти и Европа не може да ги върне реално. Професор Чуков, допълнете и само искам да задам още един въпрос, тъй като и времето ни приключва. Всъщност границата с нашата граница, с Турция, ли е големия проблем за Европа? Не. Въобще не е така. Давайте. Въобще не е така. Защото това е много важно. Да, допълнете колегата, буквално преди дни имаше един голям скандал, един голям дебат в британския парламент. Вътрешната министърка просто директно каза, че в момента бежанската конвенция, която е от ООН 1951, това е 70 годишна конвенция, казва, тя не работи в момента. Ако ние приложим тази конвенция в момента, това означава 280 милиона души да имат право да напуснат своите държави. Това няма как да стане. И тогава станаха едни големи скандали, дебати и така нататък. Но големият проблем, че самата Европа, общо казано, една Германия иска едно, една Италия иска друго. Буквално преди седмица имаше едно писмо от Мелони, Джорджа Мелони, Олаф Шолц. Предполагам, че колегата знае. Тя директно му написа, ние с голяма изненада разбираме, че германското правителство финансира две НПО-та да ходи това НПО, да събира мигрантите от Тунис, и да ни ги води на нас в Южна Италия. И Шолц, общо взето, нямаше никаква реакция. Разбирате ли? Значи, Германия има една политика, Италия, Гърция, трета политика, и всъщност така, реалният резултат е това, че ние с румънците обираме големия пешкир. Каквото и да направим, ние нямаме полезен ход на европейско. Повече от това, което сме направили, според мен не може да направим. Това, което според мен ще се върна пак на разговора, да бъде полезен. Ние трябва много активно да работим с тези две държави и да локализираме кои са силите, които ни искат. Ето, дадах пример. Това са хора от типа на Герт Вилдер. Това е конкурента на Марк Рюте. Тоест, говорите за Нидерландия и за Австрия. С тях да комуникираме, за да видим къде е вътре при тях проблема. Разбира се. Между те имат и вътрешно политически трусове в момента, които са също те се борят за електорат. Ключ. Който казва мюсюлмани, араби, мигранти, евреи, българи, румънци, това е едно и също. Това е всъщност цялата история. И те трябва да бъдат неутрализирани. Буквално. Нека да видим и тези, които пишат против България. Има една холандска журналистка, която си направи цялата кариера да пише против България. Но имайте предвид, че в Европа и в европейските институции, в частност, все още продължават да преобладават едни такива по-скоро левичарски, в много голяма степен наивни такива идеи за това как може да се реши мигрантския проблем. И в Италия опозицията, лявата опозиция, излезе с едни такива искания, които са много преобладаващи в европейските институции. Как Европа трябва да направи едни такива легални канали за миграция. Нали? Те това го повтарят от години. Аз съм бил
множество европейски форуми, където Европейски парламент, комисията става и казва, не, тук е алтернативата на добрата охрана на границата е ние да предоставим такива легални канали да могат мигрантите да идват, за да не трябва те да попадат в ръцете на трафиканти, което е абсолютно наивно. Европа няма нужда от 280 милиона. Вижте, нека да погледнем творчеството на тази холандска журналистка. Това е всеки месец, тя пише по един доклад за България, колко корумпирана държава е. Полицията, беженските лагери, митниците, всичко е корумпирано, всичко се купува и се продава. Проблемът какъв е? Че информацията, която тя разполага, всъщност тя е от тук. Разбирате, сега не искам да казвам имена на български така, правозащитници, личности, които захранват тази информация. И Марк Рюте, когато за, дига червения картон... Захранват обаче дали няма хляба за тази работа. То хляб има и... Но според мен на реалностите са две различни неща. Нали? Това, че България или някоя друга, всяка друга европейска държава има някакъв проблем с корупция, е факт. Вижте, буквално при 3 или 4 дена, мисля, че беше в Амстердам, една огромна демонстрация местна на местни мюсюлмани. Скочиха, те беше хиляди, срещу акция на тяхното контрразузнаване. Ма крясъци, викове, не знам си какво. Повеление за корупция. В Амстердам. Точно на пъпа на Амстердам. Да. Така че корупция винаги има. Да не говорим за австрийците. 2019 година правителството падна за корупция. Пак влязохме в темата за Шенген. Малко по-късно ще коментираме с кореспондента на Клуб Z в Брюксел, Момчил Инджов, така че ще ни даде пълната информация до този момент, защото пък Румъния ще оспори ветото на Австрия в съда на Европейския съюз. Доста сериозен подход са възприели съседите ни. На финала на нашия разговор, наистина, в рамките на две изречения, има ли какво още тук обаче у нас да се свърши по отношение на мигрантите, опазването, т.е. сигурността по границата ни? Да, има и сме го казвали многократно. В момента са получени ни допълнителни средства за изграждане на така наречената сигнално-охранителна система по границата, където една трета от границата ни все още остава незащитена, но според мен ще отнеме 2-3 години, докато това реално се случи, тъй че в следващите 2-3 години, освен много жива сила, друго едва ли може да се направи. Има какво да се направи. Ние нееднократно сме го споменавали. Пак законодателството, финансирането, допълнителните мерки. Но според мен не само това. Трябва да има и други мерки, които част от тях вече казах. Вие ги казахте, да, по отношение на работата между държавите. Благодаря ви много, господа, че бяхте тук на гости при нас за пореден път. За съжаление, за пореден инцидент, няколко такива всъщност през миналия ден, свързани с мигранти и опит да преминат през страната ни. Реклама, уважаеми зрители, сега и продължаваме след...